Охо, Костава! We're going! Език за рано. Райтно, това ще е супер смешно. Какъв е плана днес? Плана е, сега отиваме да вземем и Валио. След като вземем Валио, минаваме, зареждаме, хапваме нещо набързо на някоя бензиностанция и тръгваме към Стара Загора. За? Стара Загора Зазнавам. има една много красива мадама. Нейното име се казва Силвия. Нейното име се казва, да, много ми се спи, още няма значение, но отиваме да гледаме Силвия. Но за момента само това ще ви кажа като информация. Уп! Това беше. Не, това е. Не е това. Айде, затвориха. Добре. Син динозавър. Това е динозавъра, който искам. Стой. Динозавър. Да, този го искам. А ти? Стой да фокусира. О, да. Хубави са, готини са. Ей! Много са найс. И ще бартер. Ще видя. Дева. Какво мислиш? Много е красива. Много е красива. Хора, на съжаление, най-вероятно няма да се взима тази кола, много е вероятно да не се взима. Миличката. Ела тук. Не, няма да дойдеш, добре. Но, какво такова, търсиме следващата. Какво сте купили днеска? Купих си моята любима жена.